Здравейте и добре дошли в Полет на книжни мечти. Аз съм Хриси, а вие сте в ден 8 от Влогмас. В днешното видео реших да ви представя едно видео, което е първото за моя канал. Видео, което съдържа въпроси и отговори с така известния вид Questions and Answers, Q&A. Това бяха и са въпроси, които ще ви покажа, които ми бяха зададени преди доста време, но които, както виждате, успявам чак сега да отговоря. Преди да преминем към същността на видеото, все пак да припомня, че нашия giveaway с Let Me Tell You все още е в сила, все още тече, като условията са много прости. Те се съдържат в описанието или в коментар, закачен в самото видео. Така че не пропускайте да ги проследите, тъй като трябва да сте ги спазили, за да можете да участвате в нашия giveaway. А сега преминаваме към... Почваме с въпросите на Радо от канала Let Me Tell You. Ще се опитам да ги визуализирам тук до мен. Първият въпрос, който Радо решил да ми зададе, това е: вярваш ли в задгробният живот? Накратко отговорът е да, вярвам. Надълго няма да е твърде дълго, спокойно няма да се впускам в някакви обяснения, но наистина вярвам в задгробния живот. Имам убеждението, че след като си отидем от тази земя, то това не е краят за нас, това не е последната наша спирка. Аз по принцип съм си вярващ човек. Може би за по-старите абонати знаят, че аз преди години ходех и известно време на църква, след това спрях поради лични причини, но като цяло съм вярваща. Не мога да кажа, че съм много строго религиозна, даже напротив, но вярвам, че има Бог, вярвам, че има задгробен живот, вярвам, че има място, на което ние получаваме това, което сме заслужили, така да се каже. Но и вярвам в това, че представите ни най-вероятно не се доближават изобщо до това, което всъщност е наистина, ако има задгробен живот, както аз смятам. И така, смятам, че с най-голяма точност, разбира се, ще разберем, когато ни дойде времето, да се надяваме, че то няма да е твърде скоро, но въпреки това, така. Темата е интересна, дълга е и не мога да я разисквам сега в отговор на един въпрос, но ако се придържаме към краткия вариант, да, вярвам в задгробния живот. Въпрос номер 2. Ако беше автор, какви книги щеше да напишеш? Ако бях автор, също този въпрос зададен от Радо. Ако бях автор, разбира се, че щях да пиша хорър, тъй като хорър и трилър, може би в едно, тъй като знаете, че аз съм почитателка на жанра ужаси в литературата и в киното, но така и не успявам да си намеря вече ужаси, които наистина да ме стреснат, наистина да ми въздействат по начина, по който би следвало. Като Кинг може би прави до някъде изключение, въпреки че зависи сега за коя негова книга си говорим, но той дори от сегашна гледна точка успява най-много да ми въздейства чисто като жанр. Може би и Джо Хил, между другото, с Носферату, като една от книгите, които по-наскоро прочетох сравнително. Но да, определено хорър, ужаси, тъй като съм се замислила на тази тема и определено, ако реша някой ден да напиша книга, то тя би била в този жанр. Така, минаваме към следващия въпрос, който е от The Book Pathologist, ако не се лъжа. Ако трябва да избереш една книга, която да препоръчаш, коя ще е тя? Това е много относителен въпрос, тъй като сега зависи за какъв човек стои насреща ми и за какъв човек трябва да препоръчвам книги. Аз си имам любима книга на Кинг, примерно, която си препоръчвам. Това е То, знаете моята любов към То. Но сега, ако човек не обича ужаси, е много относително. Примерно от класиките бих препоръчала
Птиците умират сами, като една много значима според мен класика, една много въздействаща книга. От жанра психология, може би на този етап е Подсъзнанието може всичко на Джон Кихол, като книга, която наистина съм изпробвала до някъде нейните вярвания, нейните учения и наистина съм виждала ефект, но това е, че трябва да си наистина много вглъбен и много постоянен в това, което правиш. То за всяко нещо е така, разбира се. Много е относително. Наистина зависи за кой жанр става въпрос. Но да кажем, птиците умират сами, ето, Подсъзнанието може всичко като представител на различни жанрове. От по-съвременните, тези, които са по-въздействащите книги, може би тогава бих казала пък Цветя за Алджернън като книга, която е много смислена и много стойностна. Учителка на новото време от тип автобиография също биха препоръчала на Лаура Балдини. Наистина, зависи за какво става. Следващият въпрос е на Карина B.1022. Как реши да си направиш канала, ме пита Карина. Канала реши да си го направя доста импулсивно. Аз с повечето неща, които правя, са доста така импулсивни и обикновено, когато действам по този начин, наистина без да съм обмислила така твърде, да съм си правила някакъв план, те обикновено се осъществяват. Канала реших да си го направя в един такъв момент, когато аз бях още студентка и то през нощта. Първото видео, това въвеждащото видео, което беше преди време в канала, то именно беше заснето някъде към 12-1 часа през нощта, когато в тези си години аз така стоях доста по-късничко, колкото сега. Сега вече гледам да си лягам по-рано, за да мога да се наспивам. Но да, реших съвсем случайно, естествено вдъхновена от канала на Четат ли двама. Беше ми така интересно да ги гледам, следях българския BookTube, следях 2-3 канала по това време. И ми беше наистина интересно как те говорят за книгите, колко интересни дискусии си водят, колко интересни видеа и ми се искаше просто да опитам и аз. В началото естествено нямах никаква представа дали как се качва видео, какво се прави, защо се прави. То не е, че сега имам особено голяма представа, но да кажем, че съм понапреднала вече за толкова години, въпреки че аз имам доста така периоди, в които не снимам поради една или друга причина. Миналата година беше чисто така нарочно, т.е. с цел го бях направила това. Аз тогава знаете, че бях обмисляла да си спра канала, но се отказах, докато тази година причината, поради която ме нямаше, просто защото наистина новата учебна година като започна и страшно много неща започнаха да се случват в училище, пък и мисля, че малко преди това също, когато бяхме в отпуск. Тогава пък доста неща в личен план ми се случиха, доста неприятни въобще, пък честно казвам, тогава не ми беше нито до снимане, нито до приказки много с когото и да било. Затова тази година така поизчезнах, не беше нарочно, не беше предвидено. Случват се понякога такива неща. Смятам, че каналът за мен така или иначе е място, в което се чувствам добре по някакъв начин или поне искам да се чувствам така и затова когато не ми се снима, просто не се насилвам. Сега е малко изключение покрай Vlogmas, тъй като Vlogmas винаги има една доза насилване от страна снима ти се, не ти се снима, обработва ти се, не ти се обработва, но го правиш, защото имаш график. Всяка година си обещавам, че това няма да се повтори и всяка година се повтаря, но съм си казала, че за до година, ако не успея да си направя видеята по-навреме, ако нямам така доста по-ясно изразена структура, може би ще пропусна
Влогмас, но за това има много време, още този не е минал, пък ама ли за следващия, пък и аз доста се отплеснах от въпроса на Карината, така реших. Съвсем случайно, съвсем спонтанно, ако сте ми гледали първите клипове, ако има толкова стари хора тук, знаете, че те бяха много зле, аз бях много зле. Не, че сега съм от най-добрите доктюбери, които ще срещнете, даже напротив, но пък някак си съм си свикнала вече така. Примирила съм се, че никога няма да са ми перфектни нещата и спрях да си поставям толкова високи цели, колкото имах преди. Така. Съвсем случайно и спонтанно. Следващия въпрос е от Митев 05. Кои са най-слабите и най-силните книги на 5 твои любими автора? Чак 5 любими мои автора, това е доста сложен въпрос. По принцип, любими мои автори са, разбира се, Стивън Кинг, Касандра Клер, Джей Кей Роулинг, напоследък Дженифър Макмеан, Фредерик Бакман също е мой любим автор. Други любими мои автори. Като че ли не се сещам на този етап за толкова любими автори, но не всеки от тях спада в тази категория. Хайде ще кажа за Стивън Кинг, може би, тъй като при него има най-голяма база за сравнение и от другите автори ще се сетя и ще ви споделя. Но да започнем с Стивън Кинг. 5 най-силни книги. За мен това са Зеленият път, Гробище за домашни любимци, Дългата разходка. Като по-слаби негови книги, може би, въпреки че една част от тях съм ги чела доста отдавна, аз искам да си ги купя и да си ги препрочета. Някои по-слаби негови книги, това определено ще започна с Спящите красавици, която е писал в колаборация с Олън Кинг. Момиченцето, което обичаше Том Гордън, също е една от, според мен, по-слабите му книги. Романът на Лизи беше доста странна книга и не мога да кажа доколко ми допадна съвсем. Друга негова по-слаба книга, това може би е първата част на Тъмната кула. Също тя не успя така да ме грабне, както си трябва. Друга книга, която също може би не беше една от най-силните му, бих казала, може би Торба с кости не би беше също една от най-любимите. И така, аз планирам да направя едно видео с класация на всички книги на Стивън Кинг, които съм прочела до момента, така че там ще се задълбая малко повече, но за сега толкова. Иначе от Фредерик Бакман една от слабите книги негови, които съм прочела, това е Всяка сутрин пътят към дома става все по-дълъг. Една от най-силните му книги, това е Тревожни хора и Бьорнстад. Това за мен са двете най-силни книги до момента, които съм прочела. Друго какво ви казах, Джей Кей Роулинг, от нея съм чела само поредицата за Хари Потър, но тя ми е достатъчна. Това, мисля, че е това като цяло, което мога да кажа като книги и като клас. Също отново от същото момче Митев 05. Какво е нещото, за което нямаш търпение да започнеш? Може да е книга, сериал или може би тук си има предвид нова книга. Нещо, което нямам търпение да започна като филм, като сериал. Нямах търпение да започна с Wednesday, обаче аз вече го започнах и го изгледах даже. Нещо, което нямам търпение да излезе, ще кажа, като сериал, това е втория сезон на Wednesday. Нямам търпение да започна следващият сезон на Stranger Things. Това, мисля, който ми се пада поред, може би четвъртия сезон, който ми предстои. Да, четвъртия сезон. Трябва да започна на Stranger Things, което ми е така доста интересно. Аз даже наскоро изгледах единия сезон и така за една неделя, което не трябваше тогава така да процедирам, но ето на факт. Друго... Нямам търпение да започна също сериала на Netflix за Училището за добро и зло, който
на който също му се точа да го изгледам. Нямам търпение да започна и Колелото на времето като сериал, тъй като аз вече изгледах първите, не изгледах, прочетох първите 2 книги. Аз бях казала, че ще изгледам първия сезон, когато прочета първите 2 книги. Ето, прочела съм ги, значи е време да започна с Колелото. Друго, като сериал май не се сещам. Като книга, Гидеон ми е много интересна и имам наистина, нямам търпение да започна. Също 4-то крило на Ребека Ярос, за която книга съм чувала страшно много положителни мнения и искам да видя защо е толкова харесвана, въпреки че малко ме притеснява, тъй като обикновено с много известните, много хвалените книги накрая нещо се случва някаква издънка, но се надявам 4-то крило да направи изключение от правилото, въпреки че за нея съм чувала, че има си и романтиката, но ще видим горе-долу какво ще. Следващ въпрос, също от същото момче. Гледала ли си Heartstopper? Не съм го гледала. Не съм... Това е Сърцебиене, така доста известния комикс, който издаваха Orange Books. Автора не си го спомням, съжалявам. Но Heartstopper не е сред сериалите, които по принцип на мен сами в списъка за гледане, не заради нещо друго, просто защото тематиката не е точно моето нещо. Аз по принцип знаете, че много не си падам по любовните истории и като филми, и като сериали, и като книги. Не, че не ми се е случвало да гледам, но не е нещо, към което проявявам особено върл интерес. Следен въпрос от Габи Тодорова. Чела ли си нещо от Тейлър Дженкинс Рийд? Ако не си, препоръчвам Скандалният живот на Евелин Хюго. Не, нищо не съм чела от Тейлър Рийд, обаче и 3-те книги, за които така знам, или не, 4-те книги, за които знам, но може би не, също колко книги знам? Знам Дейзи Джонс and the Six, че е нейна. Знам за Пламъци в Малибу, също, че е нейна книга. Чувала съм много за тази книга, Скандалният живот на Евелин Хюго. И за най-новата й книга, или поне тази, която си мисля, че е най-новата, Карисото се завръща. От всички тези книги, може би най-голям интерес имам към Карисото се завръща. Това е може би книгата, за която наистина имам така най-голям интерес. И другата книга, която също съм склонна да прочета наистина, това е Скандалният живот на Евелин Хюго. Знам, че тук тематиката може би не е точно от типичните, които аз чета като цяло, но съм склонна понякога да излизам от зоната си на комфорт и тъй като авторката е много известна, бих и дала шанс да видя за какво става въпрос. Аз така, например, и с Колин Хувър дадох шанс с една книга и все още не съм се разубедила да чета велики, така че ще видим. Не, че двете имат нещо, кой знае какво общо като тематика, но просто давам пример като автор, който е много известен и на който по принцип не ми влиза в предпочитаните жанрове, но тук бих дала шанс, така и с Тейлър Дженкинс Рийд. И последния въпрос от Габи. Предизвикателства тип ние да ти казваме какво да четеш. Да, защо не? Това според мен би било интересно като видео, интересно като концепция. Бих се съгласила на такова нещо. Вече въпросът е, че трябва да се обмисля по-добре и дали вие всъщност ще имате интерес аз да направя подобен тип предизвикателство. Като цяло предизвикателствата не са много разпространени тук в канала, но нищо не се знае. Може пък новата година да ни изненада и да опитаме нещо ново. Аз като цяло наистина отворена съм към колаборация, не към колаборация, към нови видеа, нещо, което така да разчупи рутината, нещо ново, нещо интересно. Така че да, защо не? Бих
Бих се съгласила. Ако вие имате предложение, можете да го оставите долу в коментарите. Ами, това беше от мен. Кратичък беше Q&A. Толкова въпроси бяха зададени, аз говорих на всички. Надявам се да ви е било интересно. Ще се радвам, ако имате въпроси, да ги задавате отдолу в коментарите. Може да направя втора част на това видео, като то вече обаче сигурно ще бъде след Vlogmas. Да, ако имате въпроси, за които в момента се сещате и бихте искали да им говоря във видео, знаете как да се действа, оставите ги долу в коментарите. Това беше за сега от мен. Благодаря ви, че останахте до края на това видео и не забравяйте, утре в канала на Летни Телю ще има ново видео, което ви очаква, така че вървете и го гледайте, тъй като съм сигурна, че ще бъде много интересно. Благодаря ви още веднъж и до други ден. Довиждане!